Нов параклис бе монтиран днес край кюстендилското село Бараково. Малкият храм пристигна от Солун, където е съграден, а днес беше монтиран на определеното място. То не е избрано случайно. Преди години само на няколко метра от новия храм е имало параклис, посветен на свети Теодор Тирон. Църковното настоятелство с помощта на дарителите и на местните хора успяха да свършат навреме благородното дело и факта, и параклиса вече е факт. На кого ще е наречен? Светите три светители и на свети Теодор Тирон, тъй като параклиса, който се е намирал от това място, бил посветен на свети Теодор, а този параклис се даде и новия и с другото име, така че ще комбинираме и двата празника. Нека да има повече светци, покровители на православните християни, защото колкото за повече светците, толкова повече молитвите по-бързо ще стигнат до Бога. А защо искахте да изградите параклис? Каква беше вашата вътрешна потребност? Нашата вътрешна потребност е такава, че във всичко, в целия ни живот, винаги сме търсили Бога и вярата в Него ни е крепява през цялото време в нашия живот. И мислиме, че това е едно достойно дело, което един добър християнин, ако има, разбира се, възможност, е хубаво да извърши, да направи. Параклисът е в непосредствена близост до главния път Е79 и автомагистрала Струма. Дарители и църковното настоятелство са решени да облагородят пространството с пейки, чешми и навес, така че повече хора да се отбиват в храма.